Не бе, водиш Джон Уик да ме убие, нали? Не. Аз се стреснах, аз нямах куража да таковам. Много некомфортно се чувствам тука. И аз спокойно. Вярвам ти, Милор, вярвам ти. Чупи, ей това тука над мен, чупи. Стигнах. The f***. Качи се пръсти, че нямам такова, нямам нито. А, перфектен. Зами и върши. The f***. Да. А, какво е това? Гласувайте за Капитан Компас. Предизборни обещания Капитан Компас. Скъпи патриоти, мили граждани на Валхала, аз Капитан Компас, вашия обичан ярал генерал и съдя, реших да поема властта в свои ръце, ако народът повели това. Обявявам се за кандидат консул. Обещавам намаляване на данъка от 50 на 10%. Обещавам намаляване на социалните помощни за винцагите. Обещавам адресиране на всички нередности, с които се сблъскваме. Обещавам да наема две верни секс-ретарки, които да вършат писането на книги. Обещавам да се построи огромно консулство с много стаи, като стаите ще бъдат, вижте другите страници. Стая с конституция. Стая с населените места. Стая с мисии. Стая с гражданите. Стая за данъци. Стая с държавните бизнеси. Стая с частните бизнеси. Също обещавам построяването на следните административни сгради. Казарма. Информация за войската, информация за всеки гражданин, екипировка, снаряжение. Дати за обучение. Седалище на патентното ведомство. Седалище на Андрешковския комитет. Библиотека с важни книги и описание кое къде е. Гласувайте за Капитан Компас. Да не ви е бъв газа аз. Айде, аз бегам. А! Историк! Намерих я. Чакай да взема коня. Ела да видиш Петровия хан. Ела. Аз бях до сега, аз по-рано днеска бях. Видях го, моля ви. Какво стана бе, историк? На хубавите бали ли беше? Не, ама... Много проблемни. Страшна е. Много ми липсваше. И вие ми липсвахте, капитане. И Петровия хан ми липсваше. Виждам как сте го направили, момчетата. Аз си говорих двама от тях в колени. Много готини. Много добре изглежда. Добре изглежда. Историк, добре и... имам специално нещо за тебе. Ще бъдеш ли редовен сега? Да. Колкото се може да е. Ще се опитам. Искаш ли да ти поверя адски отговорна задача? Дайте да чуеме. Ходи ли до Хелхайм? Да, ходих се. Искам да бъдеш лорд на Хелхайм. Ай, майко. Уф, окей. Как ти се струва? Какво? Това звучи много интересна оферта, бих казал. Много впечатляващо. Добре, какво ще трябва да означава това? Пълен контрол върху Хелхайм, така ли да разбирам? Да, гарнизона трябва да напаснеш всякакви такива работи. Колкото разбрах се, още няма жители. Няма, не. Не е така. Значи, жителите трябва да има какво ще става с тях. Ева да видим тука. Аз отдавна не съм минавал. Ото, обзаведен вече. О, ти се тук заведим. Я да видим. Тук горе, по принцип, аз им казах моите планове какви бяха за горния етаж. Ще видим това или ще е в квадратната кухнята, или ще бъде тяхната стая. Тук ще живеят. Ти продължаваш днеска? Не. Ага. Стайте тук за това. Нагоре. Горе какво има? Ами, това е таванското, предполагам, това ще видим главният склад. И така. Тук не ме пуснаха мене дори. Така че не знам какво има нагоре. Оле, лес! Какви са тия тела тука, бе? Какво? Как? Моля! Не бе, бам те. Нищо не. Как? А тука ще се стаите, нали така? Това тука ще е коридора. Да, и тука ще се стаите. Това ще е коридорчето, стаечките. Ех, ще е разка има. Да, а стълбището къде ще? Аз съм, да, да.
Винцак съм. Игнорирай ме. Честно малко ме дразни стълбището, не знам, просто и цветовата гама малко странна и самият вид стълбище, това завъртяно стълбище не ме е... Ех е, то има и външна... Леле. Имат външна как? Леле, тука за сватби. Добре са го направили момчетата, не сбърках с тях. Да, наистина това беше... Мамо! Представи си, това месец преди някакво ден се събуждам и като го виждам... Ядоса ли се или ти стана густо? Нещо между двете, защото се събуждам и те са до мене. И съм някакъв момчета, какво става тук? Я обяснете малко. Какво става? Те ми обясняват съм някакъв правилно решение. Трябваше, да, защото не знам дали знаеш, Лазар го беше съборил. Мога? Да, Лазар беше казал, че ще го прави и го беше съборил и седя 2 месеца така и аз побеснях. Изприщих се. Майко! А, Лазаре... Да. И много... Много се натегнах. Обаче сега е друга работа. Видели картата? Картата вижда... Голямата карта бях видял, че... Вече по континентите е доста така... Крайбрежията ги знаем. Какво крайбрежията? Той и навътре. Някой да. Континент. Пробвахме, експериментирахме. Боже, изобщо разгледах новостите, бях дошъл до Хелхайм, но и от това, което разбрах от GG, няма население, така че ще бъде интересно. Няма, не. Трудно... Сега те първо искаме да започнем да интегрираме население в Хелхайм, тъй като Валхала е много преселена в момента. Ето, в Валхала няма много място за население. Няма даже, ако ме изберат, ще направим... Още едно селище. А, не бе. Защото трябва административен център да се направи. Да. И там ще изместим и посолствата. Виж, за посолствата не... Къде? В новия административен център, да. И то ще бъде както си трябва правен град. Симетричен, прави улици и неща. Тук идвал ли си? Не съм влизал вътре, интересни стената. Малко трудно. Мислех, че може. Надежди. Да. Майко. Малко по малко и това започва да става. Това кой го прави? Нямам идея, предполагам Насо. А, цялото място тук е Насо. Така, това е пристанището. От тук ни тръгват експедициите на север. Затова беше много важно да го имаме това пристанище. Плажа е за концесия. Във всеки момент мога му се сложат чадъри и кърпи. Така. Това тук е склада. Склада има две части. Външна и вътрешна. Много е практичен. Да. Добре изглежда така. Това тук е конюшнята. Иновативен дизайн. Ей, много интересно. Това... Ако питаш мен, ако мога се вдигне още, ако се вдигне няколко метра нагоре самия покрив, мога се направя още по-иновативен. Да, ще ми повярваш ли, ако ти кажа, че дизайна на тази конюшна съм го сънувах? Го сънувах? Да, сънувах го и си казах, деба, трябва да има конюшна в Хелхайм, ще я направя така. Перфектно. Ало. Ето тук има 3 къщички и 4-та къщичка. Това тук е ковачницата. Аха. Тук е мината. Мината, добре. И тук е по-голямата жилищна част. Ето тази къщата е моята. Ето тази тук. Тази? Да. Добре. Ще видиш в склада има ценни метали. Копал съм в мината. Това е данъка. Супер. И това е всичко в Хелхайм. Чух, че има някакви тунел? Патенти вече. Майко. Уоу. Майко, може би малко по-високо беше, ще е по-приятно. Не, идеален е. Това е перфектно място за тунел. Много ме кефи как са го разпознали и са го направили. Между другото са го направили доста добър късния. Топ тунел. Добър ден. Здрасти, кой го е правил този тунел, знаеш ли? Едни от нашите села, не помня. Илю. Ево, това е перфектно място за тунел. Много хубаво го е разпознал. Явно да. Идеален. Поздравявам го. Майко, поредните стени. Какво подявката? Това е...
Тази сграда има странна история. Ха. Но да, крепостничеството вече е пълни обороти на Свети Андрей. Да. Така, това е доста малка порта, бих казал. Идеална е, бе. Минава се без проблем. Е, минава се, но... Давай да... Видя ли новото селище? Кое? Одесус. Одесус? Не, не съм. Е, сега ще минем оттам. Вчера им правих пътищата, платиха прещедро. Прещедро? Направих един от най-интересните пътища, които си виждал някога. Това сега ще се видели. Сега ще видим дали са го асфалтирали, надявам се да са го асфалтирали. О, асфалтирали са го и са го декорирали. Е, това правих вчера. Yeah. О. Добре, тук са асфалтирали правилно. Глей, къв шукаритетен планински проход им направих. Да, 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 да. Хубави, чака. Идеално. Тук можеха да му пуснат един диагонал. Да, да. Нищо, те ще го застроят, че го направят хубаво. Да, много да строят. Я, оу. Да, да, казвам ти. Специфично село е. Е, като котката, бе, като котката от преди малко. Да, да, ела са, да видиш пътя. Специални хора. Готов ли си? Готов съм. Я, кой е тука? Охо, Джак, здрасти. Охо. Идвам да вия пътищата асфалтирани. Много добра работа. Я да видим тука. Какво подявах? Добре, това е... Интересен мост. Интересно стълбище. То е виадукт. Да, да... Да, да. О, много ми харесват колоните. Колоните са много готино направени. Да, просто така... Виждаш ли двете челюсти на залива как са? Просто нямаше как от друго място да минава. И да е стабилно. Да. Не, добре, много добре изглежда. И тук предполагам ще има... Пристанището, точно така. Единствено съжалявам, че не можех да направя колоните по-отдалечени една от друга. Но стените пречеха. Това е единствения минус. А една колона нямаше да е добре, нямаше да успее да го държи. А исках да са две с обратни двойни хеликси. Аха. Да са като торсен, разбираш ли? Да. Добре, Мивър, чести удоволствие, аз бягам по задачки Ковалски. Чести удоволствие, мъжа. Капитане, само една дума. Спешно ни трябва нов билкар. Много спешно. Кво е станало с билкара? Не знам какво е станало, но от 3 месеца нито една супа заредена няма. Нито добре, една. Добре. А маргаритки има ли? И маргаритки няма, това е проблем. Лоша работа. Окей, okay, добре. Ще го оправим това. Не се притеснявай. Може да потърсиш по принцип. А може да разлепим обяви. Верно, Шоне... Може да запуснат мишки. Шоне, направиш едно такова... Едни билбордчета по селата, че... Или на информационните им табла да пуснеш по... Една табела, че Валхала търси нов билкар. Бели табели с червени букви, дори да не света, че е добре. Бели табели с червени букви. Да. Добре, ще го направя, разбира се. Добре, Ковалски. Аз имам много важна мисия в момента. До скоро. Разбира се. Айде, скоро. Сърдеше ми се, че съм се писал за консула, ама аз не съм се писал. Абе, има ли тука нови граждани? Здравейте ми, аз съм най-новия. Да. Значи, момчета, искам да ви кажа, че можем вече съвсем спокойно да ви да те настаним в Хелхайм. Хелхайм вече си има лорд. Супер. Кой е лорд? Аз като гражданин на Хелхайм нещо спира ли ма пак да кандидатствам да бъда примерно сега? Не разбира се, можеш. В момента даже изготвях книжката си, ако искате мога да ви я покажа. Не знам дали в момента... Не, по-скоро тя ми е в дома в момента, но ако искате мога да ви я покажа за какво мислите. Кампанията ли? Да. Вижте, това си е твоя работа. Миленка е моята асистентка в моята кампания за моята кандидатура. А ти откъде се взе кога стана калайджия, кога ти почерне газа? Вижте сега, тук дойдох, всички ме мотивираха да стана такъв, да стана накъв. Аз слушам. Бегай в Хелхайм. Ако слушаш, бегай в Хелхайм. Да се запознаеш с Джонатан Милър. Не, той е застроен вече. Там той само по брега. Говоря стени, паметници, каквото искате. Джонатан Милър по принцип трябваше да отговаря за Петровия хан, обаче много време се забави и сега се завръща и като компенсация му оставам Хелхайм. Той е много, много сериозен човек.
Много го харесвам. Айде да вървим, момчета. Добре. Чао, капитан. Чао. Айде. Абе, ти строител ли си, бе? Да, да, архитект. И си от Валхала? Да. Аха. Вчера Аврора го... Искаш ли да ми помогнеш? Ами защо не? За частен имот. Аха, добре. Добре. Здравейте. Опа, Лейф. По принцип, аз съм строител. За кога става дума? Или? За след малко. Добре. Джиджа, трябваш ми. Ела. Ама... Тръгваш ли на някъде? Дай да ти имам брега, че около картите ми много боли главата. Имам алергия към хартия. Еба. Да. До такава степен. Кихам като куч човек. Джони, 8 месец шеф е. Мачкай тази питка. Не гледам на там, защото ме страх. Ужас. Добре, ела в моите стая, моля те. Я сега да видим. 20... 90... 190... 290 квадратни метра имам. Бих желал да си ги обменя. Чакай. Слушай ме. Чувам те, да. Чакай, че направо... Кажи сега. 290 квадратни метра имам. Искам да строя. Добре. Разбирам те. Харесал ли си място? Ми не, не съм. Исках да го обсъдим. Мога да ти предложа едно много хубаво място. Ела да видим. Ай да се разкарам от тук, че направо. Ай, май ще съместа между другото. Смисъл? Друго село. Аз съм от Валхала, но няма да съм във Валхала. В Хелхайм ли? Не, обмислям го. Защо така? Ами, защото много му боли глава. Кой не забрави? 290 квадрата ли каза? Да. Да. Е, тука не е лошо. Това тук е къщата на тримата Винцаги и това е моята къщичка. Може сме си съседи. Альтернативно, альтернативно. Аз чакам да се построят повече къщи, за да мога да се съобразя да направя пътища. А не да правя един път. Тук ми харесва. Тук? Да, има много хубава гледка. Именно, да. Я нещо ги... Другия вариант, знаеш ли? Ето тук е другия вариант. Мале, виждам картата от тука. Е, там Рейс вече си го е взел. А, много хубаво място. Той го е нивелирал ли? Да, да, да. Много гадно. Много, ама... Кой го е направил това? Рей. Що така бе, Рей, бе? Просто трябваше да дръпна малко напред. Пък и да виси, тя може да си... Ема, той така като го направи тук, той... Тотално убива пространството. Аз мисля, взема 290 квадрата тук джиджа и ще ги взема по такъв начин стратегически, че това място тук да ми е двора. Добре, искаш тук да ти е двора. Чуда се, може би... Ето тук да взема пространството така. Я чай. Оградки случайно да имаш? Няма. Чакам, мисля, че имах моето къща. Тоест, ето тук през дупката, точно до тук. Добре. А да, за да питам, няма ми разкажи последните два дена какво е ставало, защото аз явно яко съм се напила с млади. Ще те съдат много. Миленка. Не, ще си ебала мамата на преговорите на патентното ведомство и ще те разцепат от съд. Ей, сега ще ми внасят обвинителни актове. Сата, Валхала, Зимен хребет, много лоша работа. Валхала запушаме се. А, просто тук ще е делото. Мислята ми е, че нашата магистратура трябва да преработи обвинителните актове. Не знам какво съм направила, така че да мисля. Лоши работи, джиджа, лоши работи. Ще си спомня последните два дена. Ама сигурно ще има някакви свидетели. Да, със сигурност. Хубаво е да се припомниш. Трябва би кара да се видим да някакво лекарство. Да. Ще запуша изцяло тук. Ой, терена. И тук отзад ще мога да си действа мои работи. Сега естествено заради тази подпорна стена. Нямам 17 блока, имам like 13. Но това не е проблем. Даже мога да направя къщата странична. Входа да е отсам. И тук между подпорната стена и това паркче, което ще направя тук, да е това. Дуа, бе! Охо, нотариален акт ли виждам? Как? Разрешително! Нотариален акт, Джиджи, нотариален акт. Заместник сенатор GGG разрешава на господин капитан Компас да построи личен имот на територията на Вахава. Шо не е описана квадратурата? Гледайте каква.
Не, аз всичко съм си изкарал. Даже имота ми е 209 квадрата, основата тук. 290 съм дал. За да мога да си фана дворчето и да запуша задната част от това пространство. Да, така е. А, това е първото разрешително, което е за имот. Ма, а другите имоти? Нямат. Рей трябва да напиша, аз сама не на себе си да си напиша. Макар че Рей знае къде ми е къща. Майка, ама пиши поне квадратура, работи. Да, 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 трябваше, ама набързо. Няма нищо. Добре, ти си знаеш. 290 са, нали така? 290, основата е 209, сега я брой. Аз съм те записал в моето тайно дневниче, така че... Да, да, после ще мине проверка. Милър, пратих ти гражданин, запознахте ли се? Да, е... Габриел, не е така? Да, точно така. Да, не, то се видяхме като оставях на една табела с това човече, може да идват хора натам. Разбрано. Добре, имам нужда от това да се съсредоточа, какво има? Ами насаме, ако може, всъщност Габриел иска да остане, той е свързан с него, но ако искаш отивай да правиш това. Той даде чудесната идея за установяването на първата банка. На банка ли? О, не, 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 не ме занимайте с комплексни работи тук. Не ме занимайте с такива работи. И по-точно да... Не, чизно, да, чизно. Добре. Ще го бувам друг път, няма то става. Айде. Майко, всичко искат мене, бе, леле, бе. Питаме? А? Една минутка да ми ударите, може ли? Аз общо лето ще говоря тук. Добре. В момента, защото знаете изборите, и се очертава да спечели един нов на тези на... за квестор. Той е Габриел архитекта. Габриел архитекта. Въпросът е, че момчето е само архитект. И много се притеснявам дали е добра идея той да наследи патентното дружество. Как се очертава да спечели някакъв, който е нов? Чертава се, защото е в компанията на Джиджи. Е, аз имам вето на всяко решение и това определено е решение, което не бих се поколебал да нулирам. Добре, това е хубаво. Не го знаем. Аз не съм ретард, не се безпокоите. Аз да ви уведомя да сте готов за такива извънредни. Аз му казах да не се кандидатира. И аз му казах по принцип. Още му е рано. Иначе по принцип, аз съм в много добри политически взаимоотношения с всеки един консул. И мога да помогна за патентното дружество. Защото с всеки един от тях вода търговски взаимоотношения. Коновски, мога ли да ми обясниш защо подявалите абсолютно всеки път, когато има някаква драма накрая, аз обирам пешкира и всички се занимавате с мене и с това аз да ви валидирам схемите? Не мога да... То в момента няма проблеми. Аз просто се опитвам да преодолея това да няма проблеми. Целта е да се избегне проблема. Не изглежда така. Изглежда сякаш да правиш интрижка. Каква интрига бе, капитан? Он е от компанията, найди кой си, он е от компанията, найди кой си. Аз ви уведомявам, защото съм бил лоялен. Добре, аз това го разбирам, но пак ти казвам. Звучи съмнително, постоянно мене да търсите за всичко при положение, че това нито зависи от мене, нито нищо. Не ми е приятно да гледате на мене като на инструмент за разрешаване на междуособици. Не си ли съгласен, че е малко? Постоянност. Да, нещо става. Компасе. Мисля, тегаво ми е. По принцип, за тези проблеми трябва да се търсят консула. А както виждате, ние консул в момента... Консул? Спи доста. Миналия месец беше тук, по-миналия месец беше тук. По-миналия не беше? Беше. Аз как съм? Аз как съм си говорил с нея тогава? Ако не е била. Добре, ще го разговарям с нея тогава. Благодаря, капитане. За нищо. Съжалявам, че не мога да допринеса повече за казуса, но наистина това... Когато прецениш, ще наложа вето. Естествено, че няма да оставим новобранката да стане. Това ми е най-важно. Пак ти казвам, не ме мисли за ретард. Аз не ви мисля за ретард. По никакъв. Добре, капитане. Айде, Ковалски. Успех. Опа, капитана е. Откъде знаеш, че съм там? Има
Елате ви покажа. Джиджи да е тука? Не, не, не. Няма ли я? Жалко. Мина преди малко, ама не видях на къде замина. Коцко, ти ли си го правил този интериор? Да, лично аз. Сам? Да, е сега даже тук тръгвах да правя едно нещо, ама... Няма. Тебе, да, бива ли те за интериори? Абе, не много. Абе, така като гледам си, те бива. Ако ти дам 32 жегиманта, ще ми направиш ли интериора на къщата? Еми, бих се опитал, но пак казвам, не съм най-добрия в интериорите. Значи, Коцко, знаеш ли къде ми е къщата? Нямам си никаква представа. Горната част на Валхала, точно до подпорната стена, прясно построена. Добре, добре. Имаш пълен карт-бланш, искам да я направиш красива. Някаква специална тема или както си искам? Искам да направиш най-якото нещо, което си правил някога. Ни се опитам, добре. Вярвам в тебе, Коцко. Успех! Благодаря, благодаря. Ще отиема ли? Той да, само секунда. Буди ме. Така, много наблизо. Маркирах си го. Изцяло каменно. Изцяло каменно? Но не е... Но вече е такъв гладък камък. Тоест няма кобал, няма diorite, andesite, дърт? Няма нищо. Буквално, що ако влезеш там по грешен начин, ти ще бъдеш забелязан, че си вреднал. Аз уцелих късметът и изчупих от тея покривчетата, които са от новите, така го кажа. Които ага, са... Да. Сега тук търсиме няколко оставени от мене факли, които индикираха. Чакай, искаш да ми кажеш, че пътя минава под тази част на Валхала? Да, ето, тук ти гарантирам, че сега ако следнем някъде надолу, ще го намерим. Наблизо. Оп, магарето бях. Ето. Така, значи е тук отпред трябва да е. Колко е дълбоко? 3 на 1, ето. 3 на 1, едно 30 метра надолу. Тук е. 30 метра. Ти си направил... Аз излизам. Аз тук излезнах. Затвори го. Да, тръгнах нагоре. Намерих го. Ходих малко по него и изведнъж просто казах не. Не, няма. Чакай секунда, чакай да светна. Не ме водиш Джон Уик да ме убие, нали? Не. Аз се третнах, аз нямах куража да атакувам. Много некомфортно се чувствам тук. Ясно, кой. Надявам се... Вярвам ти, Мивър, вярвам ти. Вярвай. Ето. Имаш ли кирка, че нямаш кирка? Имам, да. Ето. Чупи, ей това тук над мен, чупи. Стигна. The f***. Качи се пръв ти, че нямам такова. Нямам. Перфектен си. Да, f***. Да. Чакай сега, ние дойдохме от тук, нали? Да. Гледайки насам. Цак, това... Това е... Изток, това е запад. Не, обратното. Това е запад, това е изток. Дай да ходим на запад. Острова свършва по-скоро на запад. Не си го обикалял, така ли? Не съм, значи малко... Дойдох малко по-там. Чакай, че храната. Малко по-там дойдох и реших, че нямам смелостта да го обиколя целият сам, а пък нямах нито храна, нито нищо. Е, баси майката. Само гледай от време на време назад да не дойде. Всъщност, дай да се движим отляво, да видим влака в насрещното. Да. Скандално е това нещо, Милър. И това би трябвало да минем и през тези диаманти, които ти говорих. Тя е в които диаманти. Има и завои. Ти стигал ли си до края? Не, аз го виждам, аз влизам в някаква пещера. Обикалям малко. Тогава виждам... къде знаеш, че има завой? Ето го края. Не е края, това е завой. А значи си идвал тука? Влизам тука от долу. Не, то беше запушено от в една пещера. Виждам червен на факъл, отивам да проверя какво се случва. Ето диаманта. И просто аз малко натам бях вредно, походих малко и си казах малко, но това е прекалено голямо. Излизам, ще дойда
с някой, защото няма да стане така. Ти някъде около циганите ли си купал? Не, гледнах от пещерата, която, от минутата, която ти си купал в нея там, в селото. Обиколих Хелхайм? Пещера... От Хелхайм? Представи, обикавам пещерата, която беше ясна, която беше огромна. Аз ти губих нея, намерих хиляди ресурси, които не съм убрал. И изрешавам, окей, ще изгледна. Обаче съм се загубил, така че правя стълбище нагоре, копам. Стигам малко по-нагоре в някаква друга пещера. Виждам червена факла и чупа пак такова. Оф, храната ми свърши. Това е безкрайно, бе. Да. Тук има нещо тихо. Тихо. Трябва да не ни видят. Мале Милър, ти какво си намерил? Аз не знам. Добре, Милър, ти смяташ ли, че ако някой копаеше нещо такова в стените на Валхала, нямаше да знаем? Видях там това са 2 метра на 1 метър. В стената на и то на високо, на скрито. Не изглежда нормално. Знаеш ли какво си мисля? Това най-вероятно е копано с кирки, а не с експлозиви, защото щяхме да чуем. Ще се чуем. Това, който го е правил, може да не е един човек. Там може да си някакво души. Там може аз да не мисля, че една държава го е правила. Мисля, че е копано от двете страни едно към друго. Мисля, че първоначално е изкопан един тунел и той след това е разширен. Да прави ми впечатление, няма редовни влакове, които минават. Да. Той сам, ако някой иска тогава, той трябва да се вземе. Да, метод за директен транспорта. Но пък и видя, има супер много колички. Това е много жаля. Не е толкова много. Една количка е колкото един компас. Аз имам почти двойна ракова компаси, така че. Дори по-малко. Не повече от компаса. Един компас е 4 метал. Но една турба компаси е 4 тона желязо. Дай да мислим. Каква би могла да бъде причината това нещо да не е обявено? Защото не съм чувал никой да говори за това. Със сигурност не е свързано с начин за изкарване на пари. Иначе ще да е обявено, ще да има много станции, идеята ще да бъде всеки дан. Защото това метод на транспорт за секунди ще стане супер популярен. Въпросът е да разберем дали стига до Тунджевица или до Зимен хребет. Оп, тихо. Кръстовището с Тунджевица. И Тунджевица е много натам. Мисля, че тук мога да излезем вече. Видях го от другата страна. Бяха 10 Deep Slate кубика. Дай да отидем до Тунджевица. Ще помолим някой да ни закара оттам. Добре, вече няма съмнение, че Зимен хребет. И съдейки от това колко се движихме под земята, то със сигурност е близо до края на острова. Да. Тоест, единия край на острова и другия край на острова са свързани посредством огромен тунел, който никой не знае за него. Да, двулентов влаков тунел. Да, бе, човек. Струваш толкова желязо.
Да, и злато, и диаманти. И злато, всичко. И време. Това е толкова задачаващо. Милор, никой не трябва да разбира за този тунел, нали знаеш? Няма. Колко? Не те ли хвана жал да ги откупи за толкова малко, бе? Ма той предлага как няма го купува, в смисъл, аз знаех... Кво си купила? А? Кого си измамила пак? Не съм го измамила, този да ми предложи, аз съгласих. А, Джиджа, интериор, че ще ми я направиш ли? Да, разбира се, ще заплащане. Какво искаш за паралелен интериор? Злато. А жигиманти? Жигиманти приемам. Добре. Колко искаш за целия интерьер? Капитане, това какво е? Личния ми имот. Не имаш пълен карт-бланш. Имаш ли мазе? Не. Имаш пълното право да си направиш едно мазе, защо не се възползваш това нещо? Защото не харесвам мазета. Разбирам. Може си направиш подземен паркинг за поне. Знам, да. Стане имото ви е доста готин. Чакай да стане. Защото той е груб строеж в момента. Реално да ви кажа, дори така да го оставите, ако го оставите, мога да се вържи, ако сложите повече остъпление. Оле, компас, искаш ли да сме съседи, тук си направя на къщичка? Нали имаш къща вече? Е, какво? Им земя? Помниш какво ми беше това преди много време? Не, джиджа. Да, за пекарната. А, да си откупиш? Да си откупя. Може, джиджа. Знаеш какво се замислих? Какво? Че държавата не ми я купи. Че какво? Че държавата не ми я купи. Ма тя никога не е била твоя. Не е ли? Не, естествено. Аз съм живя. Добре, гледай се. Обяснявам ти. Това тук е дневната. Нали така? Добре. Може да има тук, да речем, едно много тънко кухненско боксче. Това тук е предверието. Тук дам ти да измислиш кенеф. Кензалник! Да, да, да. Тук горе. Това ми е спалнята. И тук ще си държа някакви работи. Мисля, като честром. Примерно. Добре. Имущество. Ама трябва ми да дадеш ти материали. 32 диаманта ще ти дам. Ама материали? Откъде ти ги извада? Не трябва да е с материали да държава, трябва да се лични. Еми, ползвай си материалите. Е, пъти повече. Ти знаеш колко ми пъти Ковалски да му го заведа неговия офис с къща? Я ме погледни. Да? Аз Ковалски ли съм? Не. Колко ти е платил Ковалски? 30 злато. Да, което е еквивалентно на 30 диаманта. Златото е дълго по... Не, джиджа, не. Държавата продава имоти, злато и диаманти едно към едно. Плюс това диамантите трябват за етия работи, дето си си сложила по бронята, сеш ли си? А да те питам, но съм ми каза, че тия шарки по бронята, като са... ще ги вземе държава, в смисъл държавата ще бъдат за всеки един граждан, така ли? Нямам идея. Не го казвам. Не е говорено с мене нищо такова. Аз ли съм бил казал? Нещо не разбирам. Те шарки, които са по граните. Така. Че държавата ще ги... Поеме? Да, ще ги поеме. Не, никой не съм говорил такова нещо. Здравейте, капитане. Здрасти. За интериора, да се доразберем. Не, аз са на FGG, защото мислех, че си готов вече. Аз трябваше да го планирам, трябваше да тук да скицирам какво да го планирам. Знаеш ли какво? Слушай сега, понеже съм говорил и с тебе и с джиджа, ще ви платя и на двамата по 32 жигиманта, обаче ще ми направите най-якия интериор. Добре. Ама може ли да заменим диамантите с злато за мен? Не. И аз това питах, ама не ми е номера. Но ще ви дам по една златна ябълка отгоре, така става ли? 32 да. Диаманта добре, и един добре, пендър. Айде. Добре, айде. Джиджа. Ана. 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 Я. Да се облечеш малко. Утрано, добре. Дадах на едни пичаги копия от карти. Да, виждам. В момента я разкрива. Ето там, виждате ли? Я, къде?
Е там, е там. Леко се мърда. Наблюдавай. На юг ли? На големия квадрат. Ето, мръдна се. А, да, горе. Даже двама. Горе, горе, да, да, да. Те са на две места? Не, не са на... На две места? А, да, направили са си копия. Да, да, са. Аз като разкрием така, гледате ли? Да, да. Аз от първо време гледам. Да, да. Тоест... Абе, тук има нещо. Писате я. Високи планини изглежда. Отвесни скали. Врачанския Балкан. Ма те верно ли си правят труда да разкрият цялата карта? Аз не им заръчах това, но що ми има мерак? Бах ти, психопати! Топките, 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 топките